Всичките скандали около приемането на бюджета започнаха с един скандал, който тръгна от облагането на хазарта. Така или иначе, това беше повода, който ни потикна да поканим за участие в нашето предаване един човек, който като име най-често върви с определението най-богатия българин, Васил Божков. Така или иначе, неговото име също беше замесено в медиите, пък и в изказванията на доста личности относно този, така да го наречем за сега, скандал. Още по-интересното е, че тази година като че ли започва и завършва с скандали в медиите, в които и присъства неговото име. Първо беше този за културно-историческото наследство и за частните музеи в началото на годината, сега към края и облагането на хазарта. Добро утро, господин Божков. Добро утро. Как приемате това определение за вашето име най-богатият българин? Нормално. Колко е вярно, колко не е. Хората са го преценили, решили. В България не се правят сметки в общи линии право. Не се отчита състояние, не се отчитат активи. По принцип всичко върви по слухове. По слухове? Държавата до слуховете. Добре, вие сте човек, който може би витаят най-много слухове в българското общество. За вашето влияние сред политиците, за вашето влияние въобще в икономиката на България. Кои, примерно, така слухове според вас са най-неверни, които сме чували за вас? Съвсем митове. Аз не, още част не ги чувам слуховете за мен. И как на времето Тодор Живков много обичаше да му разказват вицове за самия него. Няма кой да ми разказва. Ето един от слуховете, примерно, че вие имате огромни лични интереси в облагането на хазарта и така да се каже сте най-големия инвеститор в българския хазарт. Първо, ако погледнете, ако извадите регистрацията на хазартната компания, аз нямам кой знае какви интереси вече там. Даже компанията Еврофутбол, аз имам съвсем миноритарно участие. Така че не ме интересува особено този данък. Какъв ще бъде, как ще бъде, ако мога да изкажа мнение, добре ли е, зле ли е, според мен. Държавата предлага с експерти някакви решения, които са добри за пазара, след което се надига някакъв вой, почваме да гоним вещици и решава това Васил Божков го иска. Васил Божков не знае, че го иска. За този. Вие кога разбрахте, че имате някакви интереси в хазарта тогава? Когато американският посланник направи изказването в нашото студио и така да се каже, направи забележката, че бюджета отделя внимание на хазарта, а не на здравеопазването, образованието, или когато опозицията вече завъртя вашето име директно в парламент? Че американският посланник да види данъците в Америка какви са за хазарта първо. Второ, ние говорим за един сектор, който трябва да се развива, ако държавата иска да го развива. Ако не иска, сектор се криминализира, почва да се разпределя между престъпни групички по квартали и знаете какво става. Сухи режим в Америка 30-те години. Но това не ме касае по принцип въобще. Висок данък, нисък данък, това е незначителна част от моят бизнес по принцип. Периферна и вече не е наблюдавам особено добре. А били ли сте някога така сериозен инвеститор в този отрасъл? Имаше един период, в който вие продадахте част от компанията Еврофутбол. Тя ваша компания така беше поне според. Да, продах 49% на Интравод. Може би заради чуждите инвеститори искат да намалят данък. Или заради тях искат да го увеличат и да съсипат сектора. Но остана, че БСП като дойде на власт винаги се сипва по един сектор. БСП? БСП е на власт в момента. Тройна коалиция, все едно. Това е много интересно. 1997 година и 6 и 7 се сипаха банковия сектор, нямаме български банков сектор. Само обичал тази да се сипат хазарта. И пак БСП? Нали те са управляващи. Само че щото аз се управлява с мен. Аз не искам. Високи данъци, ниски данъци няма значение. Държавата за това да регулира. Само че ако регулира направено, икономиката е взаимно свързана. Какви са последствията? Те си носят отговорност. Не БСП се пак така използваше вашето име в тази полемика. Като че ли даже се създаде впечатлението, че тъкмо БСП е партията, която така лобира и най-твърдо държи на облегченията при хазарта. Значи експертите създадоха може би един добър закон, който аз не искам да го коментирам, наистина не съм го чел, не съм го гледал. Изведнъж стана лов на вещици. Правим го за Васил Божков. Не за Васил Божков, защото Васил Божков няма интерес в тази сфера отдавна. Вчера вестник Класа ви сравни с Доналд Тръмп и написа за първи път, така за мен това беше новина, че вие нямате
или по-скоро предстои да си продадете хазартния бизнес. Сега вие казвате в нашото студио, че отдавна сте го направили. Каква е минималният интерес, който би ги продал също. Готов сте да напуснете напълно терена на хазарта? Факто съм го напуснал. А кои са тогава сега големите инвеститори в този бизнес? Големи инвеститори в момента. Гръцка компания, международна компания всъщност, оперира в много страни. Окей, ще го ликвидираме хазарта като български бизнес, ще остане чуш. А може би се разчиства за интернет операторите. Един тежък данък, българските компании спират да работят, тези, които плащат данъци. Всички почват да играят или нелегално, или в интернет. Прави впечатление, че България може би е една от страните с най-много казина. Къде ли не в градчета и паланки, на почти всяка централна улица има по няколко казина. Вашето обяснение какво е? Българина обича да играе хазарт или българския бизнес обича да инвестира в хазарт? Много съм далече от този бизнес вече. Колко казина има, къде са, какви са, няма обяснение, не ги следа, не ги гледа. Това наистина аз казвам така, че поне е доста сериозна новина, която чуваме в нашото студио, на фона на всички тия слухове и медийни така информация, които има, че... Първият слух, който го опроверга. Че Васил Божков е така българския хазартен бос или подобни заглавия. Така че аз не нищо лошо да си хазартен бос в една страна. Но за съжаление аз не съм. Къде са пренасочени тогава интересите на човек с толкова пари като вас? В какъв бизнес развивате идеите си? Основна инфраструктура. Строителство на пътища, има така доста публикации по тази тема. Какви средства са инвестирани в това начинание? Инфраструктурата ли? Огромни. Стотици милиони. Значи аз де-факто не оперирам оперативни бизнесите. Аз инвестирам. Ако инвестирам правилно, печеля пари. Ако инвестирам грешно, губя пари. Това е. Звучи много просто. Казано от вас, примерно. Просто и лесно. Всеки може да го прави, да. Гледаш, преценяваш, инвестираш някакви пари, получаваш повече или си губиш парите. Стига обаче човек да ги има тези пари. Неудобен ли е въпросът за първия милион? Общо взето се казва, че на богатите хора това е най-неудобният въпрос, който може да им зададеш. Откъде ли е първия милион? Много удобен, ама не знам дали е тема на днешния разговор. И все пак. Първия милион, аз съм почнал бавно и постепенно. Кой ме познаеш 89-та година? Къде дойдох? 90-та, 91-та. Почнах с малък бизнес. Купувах, продавах, създадох обменни бюра, вече ги няма. Създадох бинго зали, вече ги няма. Участвах в хазарта, вече не участвам. Бизнесът е динамичен и се развива. Човек трябва да отива на различни нива. Ето още един слух, така, който много сериозно витае, че така най-богатите българи сте хора, които така са получили назначението си да бъдат милионери и милиардери от бившите служби, от Държавна сигурност, от партията майка, че са раздавани някакви куфърчета, че са давани... Може да има и такива, но мисля, че вече ги няма. Общо взето изкуствените неща не могат да оцелят. Не са много трайни. Имаше... Дадоха се пари, предполагам, 82-90 година определени хора, те ги съсипаха. Няма да дам примери. 80, 96 и 7 имаше партийни кръгове, няма ги. При Костов имаше, пак ги няма. Така че всичко изкусно, трябва човек сам да се извърви пътя и да си го израсте. Имате ли някакво обяснение, защо много така от богатите българи, за които представата беше, че имат много сериозен легален бизнес, станаха обект на покушения, на престрелки? Мога да изброявам имена и Емил Кюлев, и Илия Павлов, и Манол Велев. Да питаме хората, които има работата. Къде, от МВР ли? Питаме, ма те не казват. Не знам, нямам си на представа. Общо да човек трябва да е коректен в отношението си с партньори, с противници. Ако си некоректен, може би се получават такива неща. Не съм се замислял, не знам, аз лично не се чувствам застрашен. Каква е връзката в България между големия бизнес и между политическите партии? Връзка между големия бизнес и политическите партии. Прилича ли на тази, каквато е примерно в Европейския съюз? Да дефинираме кой е големия бизнес. Добре. Първо, и кои са после политическите партии. Голям бизнес в България няма. Политически партии
Има хора, които прескачат от ляво на дясно, от дясно на ляво, нямат морални ценности, нямат идеи. Кой е политическо? Значи ако ги почнем да ги гледаш, вече има хора, които са били във всички видове политически формации, само да са във властта. Къде е морал? Какви ценности изповядат? Правят нещо добро за държавата. Някой казва, това ще е добре за един човек. И какво те го спират и го развалят? Що човека да не се случи нещо, да не стане по-добре? Те са готови, както така българската поговорка, се запали къща да изгори на комшията плевната. В комшията няма плевни, ако запала цялото село. Не ги интересува. Говорят за клиентелизъм преди малко. Че няма клиентелизъм, всеки политик работи за себе си. Беше много хубава сцена, как вие тук стоите и ги гледате, те стоят и си говорят помежду си. Какво за клиентелизъм? Няма. Те работят за себе си. Кой ви клиент на тях? Те самите са си клиенти. Абсолютно. Почваме от това твърдение, което разбива тук още един бит. Няма едър бизнес, няма партия в България. Кой е едрия бизнес? Дай да го посочим. И ето, примерно, аз си представях, че Васил Божков е част от едрия бизнес. Поне, ето, в този разговор влизам с тази представа и с тази нагласа. Да, може да има още един-два. На това ниво. Да, каква връзка има с политиците? Никаква. Аз лично нямам връзка с политици. И мнозина не искам да имам в бъдеще. Мнозина очакват, че обикновено политиците идват при вас да им спонсорирате кампаниите, да им помагате, така да се снимат от време на време, да получават някакви материални ценности, с които да спечелват кампаниите. Това са много скъпи кампании. Не знам дали забелязвате тези предизборни кампании, какви средства се изливат в тях. Средства огромни, откъде ги получават, никой не знае. И много хора си викат... И как се проверят гарва на око не вади. Няма кой да ги провери, дали? Да зададем този въпрос. Къде взимат пари политици за кампания? Платели ли са данъците на тия пари? Чисти ли са тия пари? Ще седна американски посланик се бори с борбата на пари и с корупцията. И ще дава съвети. Окей, да погледне първо политиците. Това беше тезата, която той каза в нашото студио, между другото, която предизвика доста така сериозен резонанс за връзката между сивия сектор на икономиката в България и политическите партии. Да, но едновременно казва, дай да вкараме определени бизнеси в сивия сектор, които са вече на чисто, т.е. да ги върна обратно в сивия сектор. Хазарт. Абсолютно. Между другото, ето още един така въпрос, който се заслужава да бъде зададен, за да разберем мит ли или реалност. Да сте бил кандидат за американска виза? Не съм искал виза, за съжаление. Аз съм бил много пъти в Америка, между другото. Кога бяхте там за... В началото, когато ми беше интересно. Не мога да си спомня кога. Но 90-та, 91-та, 92-та, 93-та. Непрекъснато съм имал визи, непрекъснато съм ходил. Да, и не виждам. Това също някакво наказание. Няма да дадем виза на някой. Добре, някой иска ли да ходи там? Това наказание ли е също за хората? Аз не го разбирам, не знам. Самите политици от време на време се хвалят за разни обръчи, които се въртят около партиите. Имаше едно такова изказване, което в последствие беше направено като обръчи около партиите, обръчи в действие, купуване на гласове по време на местните избори. Политиците си го признават. Дали трябва да чакаме американския посланник да отвори очите на... Американският посланник представлява интереси на друга държава, сигурно си е прав за себе си. Добре, но когато български политици правят така подобни твърдения и подобни разсъждения? Ако го твърдят, сигурно е вярно. Ние какво може да направим? Казват, имам обръчи, значи имат. Няма обръчи, значи нямат. Какъв е въпросът? Дали е добре или е зле? И да, става просто така, че дали пък самия бизнес не е доволен в един момент от това статукво да се въртат обръчите около партиите. И след това, ако се нарушат някакви интереси, пък бизнеса да ги критикува. И да няма идеология, по-скоро да е сблъсък на интереси. Идеология няма. Коя е идеологията? Непрекъснато спекулират с ляво и дясно. Кой е ляво, кой е дясно? ДСБ е дясна партия. Всичко дясно е критикувано. Намалява данъци, ДСБ ги критикува, между да се радва. Защо? Съгласен с това твърдение, че БСП води дясна политика. Самото БСП се гордееше. Значи за мен няма дясна и лява политика. Това отдавна е живялно понятие. Има правилна и грешна политика. Държавата се нуждае от определена политика в определен момент. Аз мисля, че на това просто политиката в момента е правилна. И не мога да разбера защо експертите, министрите са експерти, избрани от тези депутати.
предлагат определени неща, после депутатите ги бламират, оправдайки се с определени неща. Нищо, дори президента взе отношение по тази тема, когато се изказа тук посланието, и след това общо взето беше изненада, защото дълго време не се беше изказвал по такива конкретни въпроси. Да го попитаме него тогава. Точно какво цели. Много е лесно да говоря, защото съм странично лице в случая. Цели да върне хазарта в някакъв си сектор обратно. Казва някакъв бив замминистър, влязъл съм в кабинета. Как съм влязъл? Не очаквам. И какво правим? Много конкретен случай, той го описа на страница на Вестник 24 часа. Господин Георги Кадиев казва, стои си като заместник министър, отваря се вратата и хоп влиза Васил Бошов. Как може да става? Аз не знам как може да влезе. Казахте ли го? Очаквано. Не. Как мога да влеза? Не трябва някой да ме пусне там. Ако мога да се телепортирам, въобще няма да занимава с друг бизнес. Добре, той се телепортира, въобразява ли си тогава този човек? Той го пише, застава с името си, с авторитета си. Това се вижда колко тежи името и какъв ми е авторитет. Може би лъжа. И да продължим за президента и за Кадиев. От хазарта по 5 лева повече за децата, като изчезнат тия данъци въобще, ако спре да работи. Няма данъци, нали? А какво ще стане, ако хазарта примерно мине в сивия сектор? Да питаме политиците. Ако не мине в сивия, ако мине директно в черния сектор. Черния, какво ще рече при мафията? Чисто налегава. Какво се получи? Какво се получи в Америка, като забраниха алкохол? Сухия режим 30 години. А дали го искаме, това държавата да регулира, не ние. А какви приходи генерира хазарта като бизнес? Толкова ли са големи, че са такива интересите и какви данъци всъщност излизат от него на финала? Той има справки дадени. Данъците какви са приходите, аз лично не ги забелязвам. Чувал съм суми от по 70-100 милиона годишно. Данъци? Да, които влизат в хазната. Коректно ли е това? Може би да, не знам. Но ако са такива данъците и държавата иска да се реши от тях. А какъв е целият оборот на този бизнес? Не съм специалист, имам менеджери, те си работят. Моите дивиденти от хазарта са незначителни и не ме интересуват особено много. Готвите се да усвоявате европейските фондове чрез инфраструктура и строителство. Там са големите пари. 4 милиарда отпуснаха тази седмица за такива проекти. Аз да ги усвоявам. Трябва да ги усвои държавата и да построи пътища. Точно така. А вие сте готов да помагате Не да помагам, аз мога да изпълнявам. Да правите своят бизнес. Мога да правя пътища. Има ли други така? Мога да прави ЖП линии, мога да прави вагони, локомотиви. Но аз съм един изпълнител, държавата строи. Държавата, който плаща, той строи. Има ли сериозни играчи на този пазар в България, в тази ниша? Български, други освен вас? В строителния бизнес. Трябва да има. Готови ли сме да ги усвоим тези пари според вас? Има така очаквания, че една голяма част от парите поради по-ниски административен капацитет на общините, поради така инертност на българския бизнес няма да бъдат усвоени. Нямам понятие. Това е работа на държавата, не е моя работа. Що трябва да питаме бизнеса за държавните функции. Има търгове, има поръчки, ние работим с това. Държавата може да се организира и да си усвои парите, да си ги усвои. Много сте недоволни от политиците тази сутрин. Не знам, НДСВ ли ви развалиха настроението? Ако се не знае да улицата и да питаме 20 души, кой е доволен от политиците. Ще бъде един, който ще каже, че е доволен. Ние с какво се различаваме от другите хора. Какво ще е бъдещето на тройната коалиция? На НДСВ, на БСП? Въобще не ме интересува. Не е ли важно да има стабилност в държавата, да има стабилно управление за бизнеса? Не е ли важно това, както и за гражданите? Отдавна съм отскочил тия неща, като най-добре тук ще правим бизнес друга. Една държава, която гони собственици бизнесмени, която ги демонизира, що не трябва да се интересува мен. Каквото искат да правят. Готов сте при така развитие на ситуацията в лоша посока от страна на политиците да напуснете България, така разбирам казано. Не мога да си идвам тук, но няма да правя бизнес. На гост. Да напускам, да. Туристическа дестинация е добра. Какво става с вашата прочута колекция от културно-исторически ценности? Ще има ли частен музей? Въпрос към Стефан Данилов. Ще има ли частен музей? Всички документи са готови, стоят там. Не е отговорил, нито е отказал, нито е разрешил. Но колекцията си има.
Колекцията си има. Безтегловност. Документите си ги има, имаме молба, имаме подадени документи. По сегашния закон, добър, още няма значение какъв трябва да се спазва, молба да се отчетява с решение на министра на културата. Като се отговаря на определени изисквания. Ако не отговаряме на изискванията, се отказва. Странното е, че няма отговор. Каква е тази реакция? Министър Данилов е доста така човек на действието. Обича да действа, да решава проблеми. Нето да го реши. Защо не решава този въпрос? Не знам. Този въпрос витае всяка година, става по един скандал, свързан с така наречените частни музеи. Между другото има подозрение, че част от тези находки са добити от иманяри, от черен пазар. Вярно ли е това нещо? Имат ли документи тези? По сегашния закон трябва ли да имат документи? Проблема е в закона. Да. Не, по принцип, нали са закони, отговаряме на закона. Какъв е закона, трябва да се спазва, добър или лош. Между другото, огромна част от нещата, най-ценните съм ги купил от чужбина. От търгове или от търгове, от частни колекционери. И винаги съм търсил неща, които са изнесени от България. И се връщат обратно. Що го правя? Сам се чудя. Един ден може да решите да ги подарите на българската държава. Може. А мога и да реша да ги подаря на никой. А един ден мога да реша ритуално да ги щупа на площад Народно събрание. Бихте ли го направили? Знаете ли какво шоу ще бъде това? Колко народ ще се бере да гледа Васил Божков как се троши колекцията на площад Народно събрание? И депутатите първи ще излязат. Да. Ако каните и хората да помагат, ми ще стане много интересно. Си, експонат за милиони и го чупиш. С безкрайна стойност, примерно, за историческото наследство на България. Научна, културна, всяко. Добре. Но така или иначе държавата ги изпусна един път, аз ми ги върна обратно. Не искат да ги видят хората. Що не искат? Пак въпрос. Вие не ми отговаряте на тези въпроси, аз се задавам. Ами ще ви кажа, че няма да дойда с вас да труша пред Народното събрание. Не, защо държавата не иска да ги видят хората? Защо държавата не иска да ги види обществото хората? Не знам. Това си е въпрос на държавата. Ще ги питаме. Питаме ги всяка година, между другото. Значи, по тази тема. Питаме ги, но... Чувствате ли се като строител на съвременна България? Такава каквато е. Добра, лоша, със всички. Всеки от нас е строител, да. На съвременна България. Всички сме допринесли по нещо. Да. И вие, и аз, и политиците, добри, лоши. Нормално. Васил Божков, гост на нашето предаване, с доста новини, между другото, най-вече свързани с неговата личност, но и с неговото мнение по някои актуални въпроси, свързани и с хазарта, и с частните музеи, с политическата ситуация в страната. Няма да ги обобщавам, защото те наистина са много и тепърва съм сигурен, че днес, пък и утре във всички вестници, това ще бъде едно от четените интересни неща. Благодаря за това, господин. Аз благодаря.